натиска, защото той пак, пак се явява. Драго ми е, заповядайте. Доцент Кунчев, главен държавен здравен инспектор, да ви представя, както се казва, подобаващо да. и да стартирам Съсполната. вече с първия въпрос. Да. А, нов вариант на COVID бързо се разпространява, ще стане доминиращ. Това е едно от заглавията, които чета тази сутрин. А вариантът на COVID, наречен ХЕС, правилно ли го? ХЕС ли е? Е, да, правилно го изговаряте. Аз, в честно да ви кажа, избягвам да занимавам пациентите, гражданите. С в с... наименувание. Няма смисъл, танката. това е безкрайен Добре. процес. Той ще продължи да се развива. Извинявайте, да... професионално да, изкривяване не, от моя страна нови-нови варианти, хората се уморяват да ги слушат. По-важното е как протича и създава ли проблеми Хайде за общественото здраве. Хайде да започнем здраве. с спокойствието, защото вие, дори и лично, сигурна съм, в периода на двугодишната пандемия отнесохте много, извинявам се за, за езика, по отношение на информацията, която едновременно трябваше да представите и да предупредите хората, от друга страна бяхте нападани целият щаб за, за някаква паника. Затова знам, че не обичате да започвате с тревогата. Спокойствието къде да го намерим в тези Не, То, когато има за какво, ние сме длъжни да предупреждаваме и сме го правили. случая да. обаче не е така. По начина на протичане, аз дори имах последните дни възможност за хора, движещи се около мен да го видя. Толкова лек е, че дори се колебащи боле не си или не си, да ходиш да се изследваш, да ходиш на лекар, в голямата част не ходят хората. И няма потуча... карантина, да припомним, между другото, и заради това ходим вече да, с. Сред... Само, че няма карантина е юридически вариант. Има обаче, как да, да кажа, медицинска етика, която ага. сочи, че когато си болен, все Хо, пак да е по-добре да пазиш При околните, Всяка ситуация да. и всяко При Всяко едно да. заболяване заразно, дали говорим за грип или за каквото и да е друго, когато сме болни, ние излъчваме вируса, да. това е факт, и заразяваме други хора. Така че ако можем да им го спестим, ще е много добре да се съобразяваме и по-добре да си останем вкъщи. Но да, точно така е. Случаите на COVID официално регистрирани са 6 седмично. Не е малко. Реалната бройка е вероятно 10 пъти по-голяма. Това се случва не само в България, се случва се навсякъде в Европа. Не е изненада. Вие знаете, че ние говорихме, че вероятно той ще стане един от многото респираторни вируси, сравнително леко протичащи. И а, не, че не можем да се предпазим с вакцина, но е вече въпрос на преценка доколко това е необходимо. В смисъл, ако ние не попадаме в някои от рисковите групи, възрастни, хронично болни, имунокомпрометирани, медицински лица, хора работещи в социални институции, е вече въпрос на преценка в по-състояние се намираме и дали искаме да се предпазим и от този нов щам ами или не. Добре, Симптомите. Казвате почти незабележимо дори за нас самите от гледна точка на това разболявам ли се или не се разболявам. Някакъв вид леко неразположение. Така ли е да го представим? гърлото ще имате известна отпадналост. Сега разбира се температура е възможна, макар че по мое наблюдение в повече случаи е доста ниска и не е много характерна. Разбира се типичните за всички вирози болки по мускули, по стави но водещи са проявите от горните хрателни пътища. Наистина дразни гърлото, може да има кашлица, не е много тежка, не е много продължителна. И всичко това, все пак, зависимо от състоянието на организма, в повече случаи протича за 2-3-4 дни. Сега, когато вече нещата могат да се осложнят, естествено, ще има и хора с пнемони, но като процент на осложненията те са толкова малки, ние не го виждаме да се отразява на болниците. Няма увеличаване на хоспитализацията. Лечение като медикаменти, традиционното ли за COVID като... В повечето хубнопартични... случаи става въпрос за симптоматично лечение. Дали ще потискаме кашлица, дали ще намаляваме температурата, обезболяващи. Те не, не влияят на самия вирус, те подпомагат малко да. организма да купира тия симптоми. А, симуностимулиращи в Точно. някакъв смисъл. И... Да. А, вакцините действат ли? Специално питам за рисковите групи. Възрастни хора, с хронични заболявания хора също... Това е също като вакцините за грип. А, аз за това казах, че вируса ще се променя, то, това има е характерната характеристика, да. ще вади нови щамове, ние ще тичаме след него, ще правим нови вакцини, нови вакцини, вариантни на, на новите видове. А, и тук вече преценката е да, тия, които са направени сега и които предлагаме, те са на лице, те действат, но пак казвам, въпрос на преценка е дали искаме да се предпазим от едно сравнително леко протичащо заболяване. Ако попадаме в рисковите групи, да, това е препоръчително. Може да доведе до осложнение на общо състояние, на основното заболяване. Ако обаче сме в добра кондиция, млади, здрави, надали прекарването на един COVID ще промени кой знае колко ежедневието. Споменах, че твърде вероятно с оглед заболеваемостта за да стане доминиращия вариант. Каква е заболеваемостта всъщност от COVID в момента? сравнително ниска, но се даваме сметка, че при тази лека клинична картина хващаме само върхът на айсберга. Аз за това ви казах, че да около 6-700 официално регистрирани. Това са хора, които по някакъв повод все пак са отишли на лекар, все пак са си направили изследвания, бърз те си са видяли. А огромната част от останалите не го правят и те не попадат в статистика. Каква може да е нерегистрираната част от обществото по боледуваща? По така според не, алгоритмите на, е на между 5 и 10 пъти над тази, която официално регистра. 5 и 10 пъти над тази, която официално е регистрирана. Добре, нещо друго важно пропускаме ли по отношение на този нов вариант? Не, маски, не мисля ако а... има... Маски само Дистанция. на места, където се струпват болни хора. Нали, ако чакаш пред кабинета на практикуващи и е 3-4 около тебе кашлят и кихат, много да. естествено, че маската има основания да бъде носена. И то повече от тия, които го кашлят, а не от тия, които са. Да. Но в всички случаи тя намалява значително риска, но на места, където се струпат бол. Разбрах. Сега, имаме първи случай на грип. Коректна ли съм в това, което казвам, да, защото да, вчера излезе като абсолютно информация? Абсолютно. Вие знаете, че обикновено ние е, от 1 октомври започваме да изследваме, да набираме проби да. от хора с подобна симптоматика, за да се ориентираме за какво става въпрос. Дали е COVID, дали е грип, дали са други респираторни, ако е грип, кой, е от, гриповете. кой е от гриповете. Така че изненада няма H3N2. Е, трудно да се каже кой за сега ще е доминираш в Северното полукълбо. А затова и във вакцини са включени тези, които най-много очакваме и H1N1, и H3N2, съответно Виктория и Тайланд тази година. Mm -hmm. Не се кой знае колко нови щамове, аз не очаквам и там някакви особени изненади. Да, ще има грипна епидемия, както има всяка година. Колко обаче ще бъде интензивна... Зависи от две неща, от характеристиките на щама и от това какъв процент от обществото ние сме иммунизирали. Тук е горе-долу подобна ситуацията с COVID. Далеч съм от мисълта, че едва ли не е 6 милиона българи, сериям, трябва всички да се иммунизирани. Трябва да се иммунизирани тези, за които е важно. А това а именно, са почти същите групи, които ви избрах възрастни... за COVID. Възрастни, хронично болни. А сега знаете, че Министерството вече четвърта-пета година има програма, която им осигурява безплатна вакцинация срещу грип. Тази година също ще го направим. Хубавото е, че няма никакви закъснения. Всички вакцини и за свободния пазар, и за програмата са вече в България. Аз мисля, че в началото на октомври ние ще е дадем специална прес-конференция, на която да напомним на хората, че започва този сезон, защото октомври, ноември за и декември са най-подходящия за вакцинация. Октомври? Кой така, че... Октомври? Ноември декември. Октомври, ноември и Единственото правило случая е да имаме 20 дни, за да се разгърне имунитета след имунизация. И знаеки, че обикновено края на декември започва рязко да расте грипа. Януари, февруари достига, края на януари и началото на февруари България почти винаги достига пикови стойности. До тогава ние трябва вече да имаме изграден имунитет на базата на вакцинацията. Бременни да се вакцинират ли? Защото за тя говорихме и по време на COVID. Знаете, имаше сериозни дискусии. Сега като говорим за грип, грипа може да придобие малко по-тежък, по-тежко протичане. Определено. А, вижте, аз знам, че в България има една традиция на това, особено в третия месец, да не се закача и да не се прави нищо. Истината обаче е, че повечето страни развити го правят. А нашите експертни съвети към Министерството на здравеопазването, по гинекология, по имунология, по да. вирусология, вече дадаха становище си, че да, това е удачно. Правим го, знаете, за коклюш, с оглед да... И за коклюш говорихме, да. се. Правя се и за грип, и за ковид, така че да, те са включени в тези групи на препоръчителни имунизации. Гледам датата 17 септември е днес, между другото, празники на София. Има и именици днес. Да, обаче, доста. да, искам да ви попитам, с оглед на това, че вчера на 16 септември сме имали първия случай, правите ли прогноза, кога ще е пикът на грипната епидемия? С голяма доза вероятност, края на януари или февруари. Това се повстаря вече доста години наред. Разбира се, може да има изключение. Да, в да, в моята картина. практика сме имали ноемврийски епидемии, имали сме и края на април-май. Много закъснели. Но това са по-скоро изключения. В масовата, масовия случай става въпрос за края на януари-феврари. Така че за това е съобразена имунизацията да бъде стегнена до края на годината с оглед да имаме тия 23 седмици, в които считаме, че антителата, изградени на база на иммунизацията, достигат максимални стоености. Доцент Кунчев, към финал сме на нашия разговор, гледаме часа. Искам да ви попитам обаче за медикаментите по отношение на грип, защото е по-специфично, доколкото знам аз. Разбира се, поправете ме, ако греша, затова сме ви поканили. Имаме ги, нали така? А, е, имаме всичко необходимо. То не, че има кой знае какъв избор за грипа, пък и за другите вирусни заболявания. Няма много специфични лекарства. Но при грипа има са, такива. Да, слава богу влучват. има. Те са само 2-3. Антибиотици само в случай, че има на развита добавена бактериална ефект. Аз може да се възползвам от студиото, тъй като е замесена и вашата телевизия. О, а, миналата <laughs> седмица получих повече от 20 обаждания от хора, които желаят да се закупят един крем, който сме препоръчили в uh, едно интервю в нова телевизия. Безкрайно добре изработено с изкуствен интелект интервю. От мое новина. име в което предлагам крем за стави или за не знам какво. Хората явно се нуждаят, звънят. Много ми е неприятно, че е замесено името ми, а и вашето телевизия. Това е за пореден път се случва. Това е за пореден, мина. но е по-масово този да. път. Интересно е, че ми се обадиха хора от Швейцария, от Германия, явно в интернет гледат. А, много е тъжно, не защото там ще дадат 50-60 лева. Тъжно е защото са хора в нужда, хора страдащи и някой се възползва и ги лъже много, много грозно. Пак да кажем, доцент Ангел Кунчев не рекламира никакви Никакъв. невероятни мехлени. Дори свързани с заразните да. А, подчертаваме го това. За съжаление, живеем в такава епоха, Факт. в която много автентично се изработват подобни интервюта в кавички и се използва чуждата самоличност. Доцент Кунчев, благодаря ви за това, че наредихме така картината. Грипна епидемия края на, я... на януари, края на февруари и все пак допускаме, че може и по-рано да се случат нещата, Възможно, в зависимост е. от заболя... заболяемостта. Да. Точно. А, и имаме медикаменти и за грип. Абсолютно. Благодаря ви за това гостуване. Винаги е удоволствие. Ще ви очакваме отново. Уважаеми зрители, новините. 11 часа е време за новини.